Запознах се с Галя Менова и Human Consulting покрай европейски проект за семейната ни фирма. След този проект всъщност работихме по още няколко проекта, свързани с енергийния сектор и европрограми за системи за съхранение. Трудно ми е най-ценното да го обобщя в едно изречение, защото за мен има три основни момента при работата с Галя. Те са свързани, разбира се, с много високо ниво на професионализъм. Но следващото най-важно нещо е надежността на доверения партньор, който имаме и който знаем, че винаги ще свърши работата в срок, както и на експерта, който намира решение в всички ситуации. С една дума. Правилният партньор за европейски проект. Аз го доказвам не веднъж, че на всички клиенти, с които ние работим, препоръчвам, когато имат нужда от европейско финансиране, да работят с Human Consulting и с екипа на Галя. Заради професионализма, познанията, надежността и заради това, че сбъдват проекти. Когато правиш смислени неща, първите 10 години са само началото. Така че пожелавам за следващите години да продължавате да работите по смислени проекти и да подкрепите компании, как те да растат и да се развиват.